към Ван и неговото семейство. Поздравяваме много специално младото семейство, кумовете, сватовете и цялата фамилия да бъдат живи и здрави. 50 точки от Дага Милина оригинално. Поздрави за младото семейство, за цялата фамилия. Да са живи и здрави. Айде фамилията!
Znači, ova je Orban Lisa, familija silna. A već sam ga sa vema nešto vedi. Nije sve ta familija vrati. Orban Lisa, familija! Idemo Rita.